Здравейте, приятели на Поверително от кухнята! Аз съм Радка и днес ще ви представя една много вкусна рецепта на моята майка – постна мусака. Ето ги и продуктите. 5 картофа, 2 чиквички, 150 грама ориз, няколко стръка зелен лук, зелен чесън, домати от консерва около 50 грама, за заливката 300 грама кисело мляко, едно яйце, една лъжица брашно, една кафяна лъжица сода бикарбонат и подправките червен пипер, черен пипер, сол, олио, магданоз и копър. И сега първо започваме с рязането на лука и на чесъна. Нарязали сме лукът и чесъна и сега продължаваме с тиквичките и картофите, нарязани на купчета. Нарязах тиквичките на купчета и сега продължавам с картофите на купчета. Всичко ми е нарязано и подготвено. Включила съм котлона и сега започваме да запържваме продуктите. Ето. Малко олиоци. Слагаме първо лукът и чесънът. И разбъркваме. Добавяме и картофите. Добавяме тиквичките и също разбъркваме. Добавяме и ориза. Добавяме малко червен пипер. Малко вода. Зеленчуците ни поумекнаха, оризът ни се избистри и слагаме доматите. Черният пипер. Солта. Разбъркваме. Добре. И добавяме накрая копъра и магданоз. Ето.
сместа ни е готова и сега ще я сложим в тавичка и ще я запечем. Наливаме вода. Още малко. Включили сме предварително на 180 градуса фурната и слагаме да се запече за 40 минути и след това ще извадим и ще сложим заливката и пак ще продължим да печем. Мусаката ни вече е готова. Поистинала е малко, нарязала съм я и сега ще я сервирам в чиника. Вие, приятели, не забравяйте да се абонирате за нашия канал Поверително от кухнята или да погледнете нашия сайт poveritelnootkuhnyata.com. Довиждане и до нови срещи!